Събота е и знаете за какво е време. Здравейте, аз съм ShadowHex и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, ако желаете още на тази поредица, не забравяйте да пръсте лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. За последен път този месец да ви напомня, че имаме промокод в WinBet, като след като го използвате получавате първоначален бонус до 100%, който може да достигне до 200 лева или евро, при вторичен депозит бонус до 50% и при трети отново до 100%. Той обаче важи само ако акаунтът ви е нов или не сте депозирали до този момент. Вие не играете казино ако сте под 18, а сега да видим какво ще открием днес. By the way, след точно 2 седмици вече косата ми ще бъде изцяло моята. Има буквално няколко милиметра, които трябва да бъдат отрязани и заминава си. Като видеята до 14 август са заснети предварително, защото пък до тогава ще съм на море. Така че за хората, които ме харесват така, до 14 август може да ме гледате с тая коса. После адиос. Ще го наречем Иван. Употребява наркотици от 2014 година и потребил 9 месеца. Е приемал кокаин, амфетамини, метамфетамини, екстази, трева и ЛСД. Ще го наречем Иван. Употребява наркотици от 2014. Пича направа е чук. Когато нямаш пари за климатик във всяка стая. Той го е разделил на 2! What? Добре дошли на Балканите. Бука! Да. Охо! Донес едно хапче, боли ма главата, ма! Ма ти можеш да пиеш така, бе, купук! Ох, аз малко пих, ма! Донес едно хапче, ма! Нищо не може! Айде, ма! Бука! Да. Донес едно хапче, боли ма главата, ма! Той даже май не вижда, че тя е до него. Когато се забудиш посред нощ и се опитваш да цъкнеш лампата. Да, и аз съм така. С почти затворени очи просто... Къде си? Най-болезнената ми такава случка е просто забравих, че вратата ми е затворена и... Направо си перкам напред и дъш! Хедшот. Люди, како се буди сваки балканац? А! Как се буди балканец? Ще започне ли да пие? Айде! Ей, то го е свършил алкохола. Ама стара! Оп, оп, айде! Тате! Кажи, бе, тате! Ау, как е изгоряло! Бошко ми каза, че баща ме е купил BMW хибрид. Ау! Да е жив и здрав! Какво означава хибрид? Ами хибрид е защото понякога го кара, а понякога го бута. Как си знаех, че това ще каже? Какво направи, тате? Алелей! Без да искаш ли беше или нарочно? Не, без да искаш. Без да искаш ли беше? Нищо, обичам те да си ми жива и здрава. Как се притесни? Няма сега ще сложим нови спагетки, ама тия трябва да ги почистим, чу ли? Да. Айде сега да оправим и сложим нови. Я виж какво е тук, една кака. Сега ще ти помогнем, извинявай много. Айде, ме. Малките деца са толкова сладки, като направят някоя беля. Извинявай. Ама и обувките заминаха. Ще ги отрепа с това. Пазете се. Аз съм пенсионерка. Нимай страх, ще чувам затвора и ти двама-трима ще ги събарам. Ще ги събаря? Народ всичко вънка стои. Изкараме и леглата вънка да спим. Чакаме да идват! Идвайте вас, то мама да имам разтая! Елате, елате, елате! Беше ги отрепа! Само аз си забелязвам. Ей, тук е кученцето, което... Ей, така гледам! Не се плаша! Не се плаши! Бе, те хора, обърнете малко внимание! Бе, коставай, 5 деца имам, 5 момчета! Ами да видиш колко голям жинс имам! Беше ги трепам, и пустинет имам, и автомат да имам. Само да стъпните тук от Димитров град. Само да стъпните. Димитров град. Вашата мама ще еба. Макар съм дърта. Ще ги заколя. А тя кой заплашва? Ще сираш тук децата. Помни, дядо ми вънка стои. Не може да ходи. Помни, дядо ми вънка стои. Трасира. Пазете се. Да, който и да е, просто пазете се в Димитров град. Че тази жена... Не виждам това да е брадваде, но има някаква пръчка, с която може да ви ступа по главата. Знаеш какво, може би най-безсмислното нещо в живота ти, което си правил, ти е да учиш математика 12 години. Още докато стъпиш на даска и се почва, ай са таблицата, събирай, изважай, умножай, разделяй, синус, косинус, какъв константин, каква пресловицата, шак ли си прави живе. След това се почва дробите, бял дроб, черен дроб, съсед, дава, аз долариш там. След това, корен квадратен, корен триъгълен, корен магрегор. Чита, шак ли се прави с мене? И накрая учиш го 12 години и след това като завършиш, всеки ден сядаш, изчисляваш, пресмяташ, анализираш и накрая какво? Пак нямаш пари. Те чита, шак ли се прави же? Знаеш какво, може би най-безсмислено. Толкова много смятани и накрая лев няма даже. Обаче видеята на Драго винаги пръскат още от едно време. Не знам колко от вас го знаят, но той е наистина от доста OG контент креаторите. Аз още от едно време много го харесвам. По едно време беше зачезал, но пак се завърна, така че много се радвам да го видя. Технически преглед в България. Екстра е. Нищо му няма. Тече, значи има. Има, да. А! Спира един път. Не повтаря. Колата е супер, минаваш преглед. Екстра. Пов, на 7 си ти купуват обувки. Харесват ли ти? Да, я супер са. Я дай кръка напред да видя колко разстояние имаш. Няма, батко. Оле, 2 пръста. Аха. Я се разходи. Разходи се да видим. Ще му изкочи палеца сигурно отпреде. Убива ли ти на палеца? Не. Ами добре, ще ги взема. Малко по-големички, само нищо, то кръчето му бързо ще порасте. Моля! Харесва. I can't do it. My tummy hurt. Оле, мале, сега как ще се из... Знаех си! На море. Голямата сестра. Ох, лекичко. И малката. Рррр, let's go! И аз така влизам. Иначе ако влизам бавно, бълкам. Ако станеш, викам, ще ти покажа голи момиченца снимки. Обещал ти, обещал ти. Няма. Предсаках да само да станеш. Аз и багажа ми за 3 дни. Жени. Майко мила! С това ще изкарам цял месец! Боже господи! Карал си с бабата! Айде, дядо! Майко мила! Едва не мога да повярвам, че го виждам! Леле, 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 леле! Пловдив Бушидо! Бих ще оттам само за да го видя това нещо! О май гад! РАТАТУЙ! Майко мила! Направо настръкнах! Колко много мишки само излязоха от тука! О май гад! Двете настроения след дискотека! Радва се това, че ми го напи! Аз отрещеме моля! Аз съм и така! Като карам и трябва да прибирам 4 пияни човека до мен. Направо ми става лошо. Ей така изглежда жена в цикъл. И сега изведнъж... Да. И съм малко. Аз съм дявола и ще умреш. Ритуали преди да започна да снимам. Да кажа... Аз такова нещо нямам. Да разгрея устата. Да проверя дали изглеждам добре. Днеска не, ама... Да. Винаги. Добре, това и аз го проверявам понякога, обаче не винаги ми се получава. Без нито един лапсус. Промокод IVKA10 за 10% отстъпка. Вътре има... Забравяй. Спокойно. Днешното интро го направих сигурно от 5-я път. Бъдете спокойни. Айде пак. Плащаш им нощите и съсифаш моите ритуали преди... Е, добре, това не го правя определено. Гласът ми не става за пеене. Добър вечер. Добър вечер. Работиш ли? Да. Аз съм в отпуска. Добър вечер. Не. Пратете това на ваш приятел, който в момента работи, а вие си чилате. Пов, ядоса на БГ майка в градски транспорт. Дори тя е там отзад. Аз ще седна и тук до тази жена. Извинете, свободно ли е тук до вас да седна? Не. Извинете, да мръднете чантът да седна. Не. Ами Гоше, мама ще трябва да стои права, защото за жалост някои хора са толкова нагли, че заимат две седалки вместо една и си слагат чонтата менте на Гучи за 7,50 лева от битака и там долу, в която чонта най-вероятно има две краставици и три домата. Моля, за мен ли говорите? Не, не госпожа, не говори за вас, а на вас говоря. Безобразие. О, шофьор, шофьор. Поживо, поздраво. Това е друго. Седна си. Краката ми заболяха. Заради тоскокомицин. Когато ти се прави с която сте се развели преди 10 години. Тя твърди, че през ден я посещавате в нейното жилище в Асенов град с много неприлични предложения. Да си свали и бельото и да бъдете интимен с нея. Вярно ли е? Защо се смеете? Еми, защото не е вярно, аз за какво да е такова? Е как, защо? Защото може да ви е приятно. Аз не искам да идваш да ме притесняваш. Не искам да ме тормозиш, не искам да идваш да ме притесняваш, да ме тормозиш и на звънеца да идваш да ми звъниш. Какво се изразява тормоза? Какво точно прави? Зеки? Вика, сваляй гащите, сваляй гащите. Това вика. Друго? И вие сваляте ли ги? Сваляй гащите. И отзовавате ли се на тези негови желания? Не се отзовавам. Не откликвате? Аз отричам, не го обичам. След като не го обичам, не го обичам. Това е. Няма смисъл да му... Да, има логика, след като не го обичате, не го обичате. Дължа ли да имате плътски мераци към бившата си съпруга? Аз няма, просто те работи се лъжи. Как се лъжи? Ме лъжа сега. Защо викаш сваляй гащите? Искаш п***ли? Няма ти дам. Не, няма да му даде. Защо няма? Ще се държите в гащите. Значи една жена като търси, аз моля да откажем. Тя си иска от вас, не вие от нея. Моля да откажем. И нямате сърце да откажете. Еми точно това е. Сте благороден. Нали разбрахте? Вие си искате от Зеки. Не си искам от никой. Той е свободен и аз съм свободна. Гледай сега какво говоря. Значи, като има една жена, значи да ме викне, аз да откажа. Не ми ще кажа. Някак. Ти не си мъж, ще ми кажа. Какво? Значи, като има нещо... Тя ще иде полицията, ще се обади, той човек ме тормози. Точно това е, то си има права тук. Утвърждавате максимата, че козата си иска пръч. Точно това е. Точно това е, да. Накрая нищо не му разбрах, да, освен това, което Жоро каза. И Супер Марио си има проблеми. Той верно прилича на Супер Марио. Не. Не съм гледал целият епизод на това, но определено трябва да го изгледам. Наистина единственият човек, на когото може да си доверите тайните, абсолютно всичките, себе си? Е гаджето ви. Защото той наистина никога няма да разкаже. Нали? По простата причина, че дори не ви е слушал. Не. Особено пък ако е играл нещо и си разказвала през това време. Или си е гледал в телефона. Милото прасенце! Ама това е щастливо! Въпреки, че на Коледа ще стане на пръшки. Не знам дали някой има нужда от това видео. Ако никой не ти го казва днес. Добре, да чуем. Но искам да ти кажа, че не драматизираш. Защо ми се струва, че е станало нещо и ще каже нещо гадно? И чувствата ти са валидни. Защото по принцип са и доста весели видеята. И това, което се случва, е валидно. И имаш право да ревеш. Имаш право да страдаш. Казах ли ви? Имаш право да не искаш да станеш от леглото сутрин. Имаш право на всички тези чувства и емоции. И това не е драматизация и не е прекалено и не се филмираш. И ако нещо те наранява, то просто те наранява, точка. Аз постоянно си забранявам да чувствам разни неща и си казвам, аз сега не трябва да се чувствам по този начин, аз трябва да се чувствам добре в тази ситуация. Не трябва. ако се чувстваш така, както се чувстваш, това е най-правилното нещо в момента, дори да не ти харесва. На мен не ми харесва как се чувствам всеки ден напоследък, но осъзнавам, че имам нужда от това нещо. И колкото по-малко се съпротивляваш на това, което чувстваш, толкова по-бързо тези чувства ще преминат. Да. Така че, ако ти се реве, реви. Ако ти се крещи, крещи. Ако ти се блъска възглавница, блъскай възглавница. И това, което ти се случва за другите хора, може да изглежда като нещо маловажно. И нещо, странно, и безмислено, не, обаче не ги слушайте. Ако за теб е важно, значи е важно. Точка. Имаш право. Не съм много сигурен коя книга точно бях чел. Доставаше дума точно за и такива неща, емоции, чувства и всичко това, което си чувстваме вътре. Ако се сетя, ще ви я кажа, защото си заслужава да я прочетете. Но тя го каза доста добре. Не задържите нещо, което ви мъчи толкова много във вас, защото накрая ще ви се струпа отведнъж и ще стане още по-зле. Тест за мъже. Не издържа теста. Погледна! Ей ви! Изгоря! Какво е това? Количка? Остава тук, бе! Шофьора зад него би лайк! Майко мила! Направо му измил лицето! Когато гаджето ти си свали боксерките. Не. Стигаме. За пари съм готов на всичко. Ето днес даже бях на работа. Добре. Във връзка или не? Не. Защо? Какво може да се във връзка? За да мога да се доверя на воля. Ало. Знам, че си имаме различията, обаче много ти благодаря, че ми роди момче. Да. Мерседес. Във връзка или не? Направо не знам как да коментирам. Значи на мен ми се иска да имам две деца, момче и момиче. Но, въпреки примера, който ще им давам, и че ще ги възпитавам добре, и то реално не е толкова яко, нали, родителя да те контролира, а ти сам да вземеш правилните решения за себе си. Защото аз съм бил така. Почти с нищо не съм ограничавали в нас. През по-голямата част от живота си не съм живял с родителите си. И въпреки това не съм се водил по акъла на който да било. И това е точно защото осъзнах много неща за живота на по-ранна детска възраст. Обаче не при всички е така. И аз, например, това момиче, ако дава съвети на нейна приятелка, с акъла, с който в момента каза това, нейната приятелка може да вземе пример от нея и става оле-мале. Да, той ми е единственото притеснение, ако е момиче някога. Кратко казано, защото мога да говоря много по темата. Кой е това? Нещо забавно трябва да бъде. Това сега ще се скъса, нали? Не! Направо се обърна! Мали, тостумбак. Ново съобщение. Окей. Симпатично момче. Ей, как мраз да ми пишат на латиница. Здравей, искам да целувам козата ти. Козата ли? Не става, козата я продадохме миналата година, да не би да е малко предвид кожата. Ново съобщение. Окей. Симпатично. Че се объркал нещо. Ами хора, до тук ще приключваме с днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, искате още TikTok реакции, не забравяйте да шумите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре!